Коди е в инвалидна количка, но може да преодолява всякакви препятствия. Томи пък е незрящ, но владее ехолокацията до съвършенство. Това са само двама от 7-те супергерои в новата книга «Добросърдечните 7», която е тук, за да ни запознае с различните, но не по-малко важни и интересни хора. 20% от приходите ще бъдат инвестирани в изграждане на център за хора с увреждания «Прегърни мама». Повече ще научим сега от Десислава Григорова, която е инициатор и активист, и Неофит Савов, автор на книгата. Добър ден! Здравейте, благодаря за поканата. Прекрасно изглежда. Искам да побързам да въведа зрителите в вашите лични мисии и в историята. Първо, какво ви мотивира да създадете книга за супергерой с увреждане? Аз съм родител и като родител трябваше да намеря начин да запозная детето си с тази тема. За мен беше много важно да я науча на емпатия, защото моя брат и чичо е незрящ, а моят племенник е с аутизъм и тя трябваше да я комуникира с тях, израства край тях и да може да ги разбира по-добре. Търсейки подобни книги и инструменти, с които мога да я го обясня, видях, че всъщност липсват подобни неща на пазара и дойде идеята за книжката. Като казвате, липсват подобни неща на пазара, те не присъстват ли в живия живот постоянно навсякъде около нас и не са ли достатъчни за изграждане на тази емпатия, за която говорите? За съжаление не. Това много ме е засягало, в смисъл от мой детски спомен беше, когато играехме с брат ми и сме ходили по детски площадки. Децата да се подиграват понякога, да бъдат по-груби, да задават въпроси. А и като родител, сега, когато излизам и с племенника ми, знам как децата, когато задават въпроси, родителите не знаят какво да отговорят. Или се чувстват неудобно и избягват тази тема. Има ли в тази книга отговори? Да. Това беше точно моята идея. Всъщност аз почнах да създавам изображения. Аз не съм експерт, илюстратор или издател на книги. Не бях преди тази книжка. Отворих интернет, търсих книжки, не можах да намеря такова нещо и почнах да търся изображения, които да са подходящи. Не можах да намеря нещо толкова красиво и интересно, което да задържи интереса на дъщеря ми. И почнах да използвам модерните технологии, там, Artificial Intelligence, които да бъдат много по-красиви, по-шарени, което задоволи всъщност нуждите на дъщеря ми да се ангажира, да отдели повече внимание, да й стане по-интересно. И така се появи идеята за книжката. Аз също научих много неща покрай това, защото забелязах, че въпреки, че детето ми най-добрата е приятелка с синдром на Даун, когато видя картинка на Коди, това е геройчето в инвалидна количка, тя му пита какво е това, нали, защо не работят краката на това дете, на геройче. И всъщност си дадах, това ме стимулира да направя книгата. И видях, че има смисъл да се продължи да се създаде нещо такова. Защото като родители ние забравяме, че децата ни не знаят много неща, не са се сблъсквали с тях, а и също не намираме, не винаги ние сме запознати с тематиката. И исках да улесня други родители край мен, създавайки тази книжка. Деси, с теб се познаваме покрай твоята дъщеря Мелани, опитите ти да интегрираш нейната личност в едно общество, което унифицира, обича така да изравнява хората. Докъде стигнаха твоите усилия и намираш ли тази книга за полезна? Книгата е страхотна. Като родител на дете с специални възможности, бих казала, че много ми се иска детето ми да бъде прието, повече отколкото в момента това се случва. Родителите да обясняват на децата си, точно както Неофит каза, за просто по-различните и по-специални деца. И смятам, че книжката е точно в целта. Един верен помощник, жокер за хората, които не знаят какво да кажат и не знаят дори как да се почувстват, когато изпаднат в съответната ситуация. Как стана обаче връзката между вас двамата и връзката между книгата и центъра, който имаш намерение да създадеш? Аз всъщност мога да кажа малко по началната връзка, как се намерихме. Аз работейки на книжката, се свързах с различни експерти, защото аз не се чувствах уверен в това и сме работили психолози и различни организации. Впоследствие след издаването и исках да потърся различни организации, да изберем най-правилния начин, защото нашата идея, освен основната ни кауза е да възпитаваме децата. За мен това е много важно, защото истината е, че не смятаме, че ще съберем толкова голяма сума за нещо грандиозно. И като основна кауза възпитаване
От книжката потърсих и все пак партньорство да помогнем на някоя структура или група НПО, което да се възползва от средствата, които ние може да предоставим. Свързахме се с доста големи НПО-та, известни личности, но между тях се свързах и с Деси. От всички тях, за мен, тя блясна най-ярко, най-много ме мотивира и ангажира, защото докосна друга тема, която не се говори в страната, и това е какво ще се случи с тези хора след като пораснат. Има много детски центрове, много училища и организации, които се занимават с децата и им помагат като са млади, но когато пораснат... Деси, какво ще стане? И това ли е ролята на този център? Да им осигури място, занимание? Ролята на центъра, идеята ми се зароди, може би 2018 и 2019, когато осъзнах така различията на детето ми. И тогава се зароди самата идея. Може би вече щях да я осъществя, да съм я осъществила, ако не беше дошъл COVID. Да. Това провали всичко и го забави. Идеята на центъра е в него да живеят хора над 18 годишна възраст, хора, които вече би трябвало да живеят самостоятелно, да бъдат интегрирани навсякъде, което за хората със специални възможности е много трудно в нашата държава. Идеята е там да ги обучим на работа, която да е, разбира се, подходяща за техните възможности, за да може това да не е просто поредната благотворителна кауза, ами да бъде просто изграждане на един по-различен начин на живот, но те да се справят сами с всичко, да бъдат интегрирани. Има ли терен за този център? Има терен. До къде сте стигнали в усвояването? До съвсем в начален стадий. Съвсем малко неща са направени, защото ни е необходим финансов ресурс, също и физически ресурс, защото на този етап съм само аз и вече неофите... Казвайте сега, това е момента, от какво имате нужда? Като пари, като средства, помощ? Да. На този етап, за да започнем нещо ориентировачно, са ни необходими около 100 000 лева. Цената се променя непрекъснато, но имаме изготвени оферти за абсолютно всичко от няколко различни фирми. Съответно, ние ще избираме нещо, което е подходящо и за нас, разбира се. Но за да стартираме, минимум е 100 000 лева. Имаме готовност като мебели, като посуда, като да речем пособия за терапия, защото идеята е да има и терапия. Един човек с специални възможности трябва да има задължително подкрепяща терапия. Освен че трябва да живеят там. Идеята е да могат да живеят самостоятелно и да имат все пак пълноценен живот. Как да ви намерят хората, които искат да се присъединят към вашата кауза? На този етап ще създам фундация, в процес на създаване фундацията и оттам ще се случват нещата. Могат да ме потърсят във Фейсбук, Десислава Григорова. Съвсем... И друг начин да се присъедините и да подкрепите с закупуването на тази книга. Чрез социалните мрежи на книжката ние ще се свържем с Деси, ще държим връзка с хората. Благодаря ви много, пожелавам успех и следим какво става. Благодарим. И докъде сте стигнали.